православен календар. октомври. Преподобни Йоан Рилски Чудотворец. Най-великият светец на българската земя, преподобни Йоан Рилски, се е родил около 876 година в Скрино, разположено в гънките на Осоговската планина край река Струма. Бил съвременник на св. Княз Борис и на неговия син Владимир, на цар Симеон Велики и на Симеоновия син св. Цар Петър. До 25 годишната си възраст бил пастир. От крехка възраст в душата на Йоан започнала да се развива и крепне религиозната вяра. По това време из цяла България започнали да се строят църкви и манастири. Отначало Йоан постъпил в близкия манастир св. Димитрий под самия връх Руен. Преподобни Йоан Рилски се подвизавал на много места, докато най-после се установил в прекрасната Рилска планинска пустиня, където останал до края на живота си. Там той основал манастир, който съществува вече 1000 години. Славата на учелника постепенно се разпространила по цялата страна и достигнала чак до столицата. Използвайки едно свое пътуване до София, цар Петър I изминал около 120-километровото разстояние до планината, за да се види с благочестивия старец. Праведният Йоан обаче не го допуснал до себе си, а само му се поклонил отдалеч, като монархът отговорил със същото. Починал на 18 август 946 година, на около 70 годишна възраст и бил погребан в притвора на църквицата в каменна гробница, която е запазена и до днес. Православен календар.